точно 2 часа и 47 минути че. Докато всички в Истанбул спят, в неговата вила в Италия телефонът на Can Yaman започна да вибрира. Името, което видя на екрана, беше такова, което не бе виждал от точно 3 години, Ханде. Пръстът му застина върху екрана. Знаеше, че ако отговори на това повикване, всичко в живота му ще се промени. Но това, което не знаеше, беше какво щеше да му каже Ханде, докато плаче. И същата онази нощ, 4-7-минутен разговор между двама бивши любовници щеше да разкрие най-голямата тайна в света на турските сериали. Приятели, днес ще ви разкажа какво се случи в онази нощ, секунда по секунда, дума по дума. Готови ли сте? Здравейте, скъпи зрители, добре дошли! Отново съм с вас и днес ще ви разкажа една такава история, че повярвайте ми, дори аз спирах няколко пъти, докато я проучвах. Can Yaman и Ханде Ерчел. Две имена, докоснали милиони сърца, две звезди, омагьосали света с магията, създадена на екрана. Но днес ще ви разкажа история, която не сте виждали на екраните. Ще ви разкажа какво се случи в действителност, когато камерите изгаснаха и светлините угаснаха. Но преди това имам една малка молба към вас. Ако харесвате този тип съдържание, ако сте любопитни за истинските истории на турските сериали и знаменитости, моля, не забравяйте да се абонирате за канала и да включите известията. Това ми оказва голяма подкрепа и ми помага да създавам повече съдържание. Сега, без да губим време, нека се пренесем в онази нощ. Рим, Италия. 15 март 2025 година, 2 часа и 47 минути че Can Yaman седеше на кожения диван в просторния хол на своята вила с книга в ръка. Всъщност, той не четеше. Страниците бяха останали на едно и също място от 1 час. Очите му се плъзгаха по думите, но нищо не проникваше в съзнанието му. Беше така от 3 месеца. Снимките на новия му италиански проект, Принцът на Рим, напредваха с интензивно темпо, но сърцето на Джан винаги беше другаде. Във вилата беше тихо. Марко, най-близкият италиански приятел на Джан и негов асистент, спеше на горния етаж. Животът на Джан в Италия беше подреден: спорт сутрин, снимачна площадка следобед, интервюта или работни вечери вечерта, а през нощта тази тишина. Всяка нощ същата тишина. Джан взе телефона си от масата и погледна екрана. Никакво известие. Впрочем, и не трябваше да има. Кой би могъл да звъни в полунощ? Точно в този момент телефонът извибрира. Джан инстинктивно погледна екрана и замръзна. Пишеше Ханде. Само Ханде. Не беше виждал това име на екрана на телефона си от 3 години. Не беше получил нито едно съобщение в продължение на 3 години. И сега, в полунощ, в 2 часа и 47 минути че, Ханде се обаждаше. Сърцето на Джан се ускори. Пръстът му се премести над зеления бутон, но не можеше да го натисне. Хиляди мисли минаха през главата му. Защо се обажда точно сега? Има ли проблем? Случило ли се нещо? Или телефонът продължаваше да вибрира? Джан пое дълбоко въздух и прие повикването. Ало? Каза Джан, а гласът му трепереше повече от очакваното. От другата страна последва тишина. След това дойде гласът на Ханде, беше като шепот: Джан. Аз съм Ханде. Знам, каза Джан, преглъщайки. Видях името ти на екрана. Добре ли си? Случило ли се е нещо? Отново тишина. Джан чуваше дишането на Ханде. Беше неравномерно, сякаш бе плакала. Тогава Ханде проговори: Джан, трябва да говоря с теб. Знам, че е полунощ и знам, че не сме говорили от 3 години, но повече не издържам. Джан стана и се насочи към балкона. Спря пред нощните светлини на Рим. Ханде, какво се е случило? Плашиш ме. Съжалявам, каза Ханде, а гласът й се прекършваше. Не исках да те плаша. Просто. Джан, трябва да ти кажа нещо. Има нещо, което нося в себе си от 3 години. И повече не мога да го нося. Ръцете на Джан започнаха да треперят. Оглеждаше се на балкона, не знаеше какво да прави.
Ханде, каквото и да имаш да казваш, моля те, кажи го. Тази несигурност ме плаши още повече. Ханде пое дълбоко въздух. Джан усещаше как Ханде се подготвя от другата страна на телефона. Тогава тя проговори, онзи ден. Преди 3 години, денят, в който се разделихме. Излагах те, Джан. За да разберем историята, трябва да се върнем 3 години назад. Годината е 2022, Истанбул. Джан Яман и Ханде Ерчел по това време бяха най-обсъжданите имена в Турция. Работеха заедно по проект за телевизионен сериал и химията помежду им се усещаше не само на екрана, но и извън снимачната площадка. Медиите ги следяха постоянно, феновете анализираха всяко тяхно движение, интерпретираха всеки техен поглед. В началото Джан и Ханде бяха само колеги. Професионални отношения. Но с времето, дългите часове на снимачната площадка, репетициите, моментите, прекарани заедно. И двамата започнаха да го осъзнават. Нещо се развиваше помежду им. Погледите ставаха по-дълги, разговорите по-дълбоки, смехът по-интимен. През март 2022 година, по време на снимките на сериала, една вечер снимаха на локация извън Истанбул. След снимките Джан и Ханде бяха отседнали в същия хотел. Онази нощ те се срещнаха случайно на терасата на хотела. Никой от двамата не можеше да заспи. Седнаха и започнаха да си говорят. Разговорът продължи с часове. Говориха за мечтите си, за страховете си, за семействата си, за бъдещето. Онази нощ нещо се промени. Когато Джан гледаше Ханде, вече не виждаше в нея само колежка. Когато Ханде забеляза онзи дълбок поглед в очите на Джан, почувства как сърцето й ускорява ритъма си. Но никой от двамата не каза нищо. Защото и двамата знаеха колко опасно е това. Натискът от медиите, феновете, агенциите. Ако започнеха връзка, всичко щеше да се промени. Април 2022 година снимките продължаваха. Джан и Ханде бяха започнали да прекарват повече време заедно. Паузи за кафе, вечери след репетициите, общи спортни сесии. Отстрани изглеждаше невинно, но и двамата знаеха на къде води това. През май 2022 година, един ден на снимачната площадка, снимаха романтична сцена. Героите на Джан и Ханде трябваше да се целунат за първи път. Всички бяха готови, камери, светлини, звукозаписен екип. Режисьорът извика, екшън. Джан и Ханде се приближиха. Очите им се срещнаха. И те се целунаха. Но тази целувка беше различна от целувката в сценария. Беше по-дълбока, по-истинска. Когато режисьорът каза, стоп, те не се разделиха веднага. Останаха в целувката още секунда, може би 2. И в този момент всички на снимачната площадка го забелязаха. Имаше нещо между Джан и Ханде. От онзи ден слуховете се засилиха. Медиите започнаха да ги следят постоянно. Влюбени ли са Джан и Ханде, има ли истинска връзка между двамата? Заглавията бяха навсякъде. Джан и Ханде отричаха всичко публично. Ние сме само добри приятели, имаме професионални отношения, медиите преувеличават. Но истината беше много по-сложна. Юни 2022 година Джан реши да признае чувствата си на Ханде. Една вечер след снимките той я покани на вечеря. Тих ресторант, самостоятелна маса. Джан погледна Ханде в очите и каза, Ханде, повече не мога да отричам, че с теб нямам само професионални отношения. Изпитвам нещо към теб. И имам нужда да знам, ти също ли го изпитваш. В този момент Ханде не знаеше какво да каже. Сърцето й казваше да на Джан, но разумът й казваше не. Защото Ханде знаеше, че ако започнат връзка, всичко ще се промени. Кариерите им, имиджът им, свободата им. Всичко щеше да бъде изложено на риск. Но когато Ханде погледна Джан в очите, тя не устоя. Да, Джан, каза тя. И аз го изпитвам. От онази нощ Джан и Ханде започнаха да изживяват тайна връзка. Много малко хора знаеха за нея. Само най-близките им приятели. Срещите им бяха тайни, съобщенията им бяха кодирани, всичко се правеше много внимателно. Но в същото време всичко беше много красиво.
Джан и Ханде се наслаждаваха на всеки момент, прекаран заедно. Юли 2022 година връзката им продължаваше от 2 месеца. Джан и Ханде решиха да избягат тайно за един уикенд в малко спокойно крайбрежно градче извън Истанбул. Никой не знаеше, само те двамата. Разходки край морето, романтични вечери, посрещане на изгрева заедно. Всичко беше перфектно. През онзи уикенд Джан каза нещо на Ханде: "Ханде, виждам бъдеще с теб. Знам, че е много рано, но обичам те." Ханде, обляна в сълзи, прегърна Джан. "И аз те обичам, Джан. Но всяко хубаво нещо има край." Август 2022 година медиите започнаха да подозират тайната връзка на Джан и Ханде. Папараците ги следваха. Един ден беше направена снимка. Джан и Ханде в едно кафене, седнали много близо един до друг. Снимката беше размазана, но това беше достатъчно. На следващия ден всички вестници излязоха с тази снимка на първа страница. Тайната любов на Джан и Ханде. Всичко излезе извън контрол. Агенциите се намесиха. Режисьори, продуценти, спонсори. Всички бяха притеснени. Ще навреди ли тази връзка на сериала, как ще реагират феновете? Натискът се увеличаваше с всеки изминал ден. Джан и Ханде бяха постоянно бомбардирани с въпроси. И двамата бяха уморени. Да крият връзката си, да бягат от медиите, да бъдат винаги нащрек. Всичко беше станало много трудно. Септември 2022 година Джан и Ханде трябваше да вземат решение. Една вечер се срещнаха в къщата на Ханде. Проведоха дълъг разговор. Джан каза: "Може би трябва да си вземем почивка. Натискът е твърде голям. И двамата страдаме от това." Ханде знаеше, че Джан е прав, но не искаше да го приеме. "А ако не си взимаме почивка?" каза тя. "А ако се борим срещу това?" Джан хвана ръцете на Ханде. "Ханде, обичам те. Но в този момент тази връзка наранява и двама ни. Може би в бъдеще, когато нещата се успокоят." Ханде започна да плаче. "Джан, ако се разделим сега, може никога повече да няма връщане назад." Джан прегърна Ханде. "Знам. Но за момента това е най-доброто решение." Октомври 2022 година Джан и Ханде се разделиха официално. Направиха изявление пред медиите: "Нямаше и няма романтична връзка между нас. Ние сме само добри приятели и колеги", но всички знаеха, че това е лъжа. Болката в очите им беше съвсем ясна. Ноември 2022 година снимките на сериала приключиха. Джан и Ханде се сбогуваха. В последния ден на снимачната площадка, след като всички си бяха отишли, двамата разговаряха за последен път. Джан каза: "Винаги ще бъда тук за теб." Ханде каза: "Аз също", но и двамата знаеха, че това е сбогуване. Истинско сбогуване. Декември 2022 година Джан реши да се премести в Италия. Нови проекти, нови възможности. Отдалечаването от Ханде може би щеше да намали болката. Ханде остана в Истанбул, започна нови сериали. И двамата продължиха живота си. Но вътре в тях винаги имаше една липса. Нека се върнем назад, 15 март 2025 година, 2 часа и 47 минути ч. Когато Джан чу Ханде да казва: "Онзи ден те излъгах", в съзнанието му изплуваха хиляди въпроси. "Каква лъжа, Ханде?" каза Джан, а гласът му беше напрегнат. Ханде вече плачеше. Не се опитваше да скрие сълзите си. "Джан, онзи ден, септември 2022 година, денят, в който разговаряхме вкъщи. Когато ми каза: "Може би трябва да си вземем почивка." Не ти казах нещо. А трябваше да ти го кажа." Джан чакаше. Сърцето му биеше лудо. "Джан", каза Ханде, а гласът й се пречупваше. "Онзи ден, бях болна. Бях отишла на лекар. И... Джан, бях бременна. Тоест, бях бременна. Преди да се разделим, бях разбрала, че чакам дете." Светът на Джан се завъртя. Трудно държеше телефона в ръката си. "Какво?" каза той, почти шепнешком.
Ханде, ти какво говориш? Бях бременна, Джан, повтори Ханде. И не ти казах. Защото знаех, че и без това си под голям натиск. Кариера, медии, всичко. И ако ти бях казала, че съм бременна, ти нямаше да ме оставиш. Щеше да поемеш отговорността. Но аз не исках да останеш с мен от съжаление. Исках да останеш с мен, защото ме обичаш. Джан се свлече на пода на балкона. Покри лицето си с ръце. Ханде, детето, какво се случи с детето? Гласът на Ханде се прекърши още повече. Джан, аз загубих това бебе. 2 месеца по-късно. През ноември 2022 година месецът, в който ти замина за Италия. Бях сама. Бях в болницата. И бях напълно сама. Исках да ти кажа, но ти вече беше започнал нов живот. Не исках да те съсипвам. Джан започна да плаче. Не беше плакал от 3 години, но сега не можеше да устои. Ханде, защо? Защо не ми каза? Аз щях да бъда до теб. Щяхме да преминем през всичко заедно. Знам, Джан, каза Ханде. Но в онзи момент мислех, че правя най-доброто за теб. Сега разбирам, че направих най-голямата грешка. Не бях честна с теб. И ти, без дори да знаеш, че е можело да бъдеш баща, ти го загуби. Джан говореше през сълзи. Ханде, в продължение на 3 години мислех за теб. Всеки ден. Всяка нощ. А сега ми казваш, че си знаела, че сме имали бебе и не си ми казала. Не загубих само теб. Ние имахме и дете. Съжалявам, Джан, каза Ханде, гласът й звучеше отчаяно. Знам, че извинението не е достатъчно, но какво друго мога да кажа? Нося тази тайна от 3 години. Всеки ден, когато мисля за теб, когато мисля за това дете, повече не издържам. Трябваше да ти го кажа. И двамата плачеха в тишината. Телефонната линия се изпълни със сълзите на двама бивши любовници. Минутите минаваха. Никой не говореше. Само плачеха. След това Джан проговори, гласът му се беше успокоил, но все още беше разтреперан. Ханде, не знам какво чувствам в момента. Гневен съм, тъжен съм, много съм объркан. Но знам едно нещо. Ти си носила този товар сама в продължение на 3 години. И това е много тежък товар. Джан, каза Ханде. Не искам нищо от теб. Обадих се, за да се извиня. И може би за да се сбогувам. Едно истинско сбогуване. Защото преди 3 години не се сбогувахме наистина. Имаше все още неказани неща между нас. Сега вече ги няма. Джан стана. Погледна нощната панорама на Рим, но не виждаше нищо. Очите му бяха замъглени. Ханде, аз не знам какво да кажа. Но знай това, изобщо не те виня. Когато си взела това решение, си мислила за това какво е най-добро за мен. Може би е било грешно, но ти си мислила за мен. Благодаря ти, Джан, каза Ханде. Тези думи означават много за мен. Телефонният разговор продължи 47 минути. След това говориха за живота си, за новите проекти, за семействата си. Но сега всичко се беше променило. Между тях вече нямаше тайни. Всичко беше изречено. Когато разговорът приключи, Джан затвори телефона и се върна във вилата. Марко стоеше на стълбите, беше се събудил. Джан, случило ли се е нещо? Чух глас ти. Джан погледна Марко. Очите му бяха силно зачервени. Марко, утре летя за Турция. Марко остана изненадан. Какво? Но утре имаш снимки. Отмени ги, каза Джан. Отмени всичко. В Турция има някой, до когото трябва да бъда. Следващият ден, 16 март 2025 година, Джан Яман отлетя за Истанбул. Марко отмени всички снимки, каза на продуцентите, че има спешен случай. Италианските медии бяха изненадани, защо Джан Яман внезапно напусна Италия. Когато Джан пристигна в Истанбул, отиде директно на адреса на Ханде. Беше научил от нейния асистент, че този ден тя е вкъщи.
Джан почука на вратата. Когато Ханде отвори, тя остана шокирана. Джан? Ти какво правиш тук? Джан каза, трябва да говорим. Лице в лице. Ханде пусна Джан вътре. В къщата бяха само двамата. Седнаха един срещу друг. Последва дълга тишина. Тогава Джан проговори, Ханде, след снощния телефонен разговор не спах изобщо. Само мислех. И разбрах едно нещо. Преди 3 години направихме грешка. И двамата. Ти не ми каза за бебето. А аз не се борих достатъчно за теб. И двамата се страхувахме. Страхувахме се от медиите, от натиска, от това да бъдем съдени. И заради тези страхове се изгубихме един друг. Ханде започна да плаче. Джан, толкова съжалявам. Когато загубих това бебе, светът ми се срина. А ти не беше с мен. Новината беше моя, защото не ти бях казала. Джан седна до Ханде и хвана ръцете й. Ханде, не можем да променим миналото. Но можем да променим бъдещето. 3 години се опитвах да те забравя. Но не успях. Ти все още си в сърцето ми. И снощи, когато чух глас ти, разбрах, че все още те обичам. Ханде погледна Джан в очите. Джан, аз също все още те обичам. Никога не съм спирала. Но какво ще правим? Отново същите проблеми, същият натиск. Джан каза, този път ще бъде различно. Този път аз ще се боря за теб. Каквото и да казват медиите, каквото и да мислят хората. Важни сме само ти и аз. Ханде, ще ми дадеш ли още един шанс? Ханде се усмихна през сълзи. Джан, аз, да. Да, ще ти дам още един шанс. Защото и аз те обичам. Винаги съм те обичала. Джан и Ханде се прегърнаха. 3 години копнеш, 3 години болка, 3 години желание. Всичко се стопи в тази прегръдка. И двамата плачеха, но този път това бяха сълзи от щастие. Джан остана в Истанбул през онзи ден. Разговаря с Ханде часове наред. Говориха за миналото си, за грешките си, за съжаленията си. Но най-вече говориха за бъдещето си. Този път всичко щеше да бъде различно. Този път щяха да бъдат честни, щяха да бъдат смели. На следващия ден Джан и Ханде направиха общо изявление. В социалните мрежи, по едно и също време, те споделиха една и съща снимка. На снимката бяха хванати за ръце и се усмихваха. Изявлението гласеше, животът ни даде втори шанс. И решихме да се възползваме от него. Да, заедно сме. И този път ще бъдем честни с всички. Благодарим на всички, които ни подкрепят. Турските медии полудяха. Джан и Ханде са заедно, след 3 години любовта се завърна. Феновете празнуваха с ентусиазъм в социалните мрежи. Някои бяха скептични, други критични, но мнозинството беше щастливо. Джан и Ханде най-накрая бяха заедно. През следващите седмици Джан се върна в Италия, но този път Ханде отиде с него. И двамата започнаха нови проекти, но този път заедно. Джан представи Ханде на италианските продуценти. Ханде намери нови възможности в Италия. И двамата продължиха кариерите си, но този път подкрепяйки се взаимно. Април 2025 година Джан и Ханде в интервю разказаха своята история за първи път. Разбира се, не говориха за бебето. Това беше тяхната лична тайна. Но говориха за трудностите в отношенията им, за раздялата им и за това как са се събрали отново. Интервюто беше гледано от милиони хора. В интервюто Джан каза, понякога животът ни дава трудни уроци. Преди 3 години направихме грешка. Страхувахме се. Но сега сме по-силни. И не се страхуваме от нищо. Ханде каза, любовта понякога изглежда изгубена. Но истинската любов никога не се губи. Тя просто чака. И ние спряхме да чакаме. Сега живеем заедно. Май 2025 година Джан и Ханде взеха обща къща в Истанбул. Заедно с вилата в Италия, те използваха и двата дома. Животът им сега беше побалансиран, по-щастлив. Една вечер в къщата им в Истанбул, седейки на балкона, те гледаха Босфора.
Джан погледна Ханде. Ханде, знаеш, че никога не забравих онова бебе. Ханде стисна ръката на Джан. Аз също. Мисля за това всеки ден. Джан каза, може би един ден, но не довърши изречението. Ханде се усмихна. Може би един ден. Но за момента двамата сме си достатъчни. Джан целуна Ханде. Да, за момента двамата сме си достатъчни. Приятели, това е историята на Джан Яман и Ханде Ерчел. Един среднощен телефонен разговор, разкриването на 3-годишна тайна и историята на един втори шанс. Тази история ни показва, че в живота винаги има втори шансове. Но е нужна смелост, за да се възползваме от тях. Джан и Ханде се получиха от грешките си. Не можаха да променят миналото, но промениха бъдещето. И сега, заедно, те са по-силни. Разбира се, всеки детайл от тази история е напълно измислен. Тя няма нищо общо с истинския живот на Джан Яман и Ханде Ерчел. Това е просто история, мечта, сценарий, представен от феновете на двете звезди. Но може би дори в реалния живот някои любови намират втори шанс. Кой знае? Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Надявам се, че сте взели нещо от тази история, че сте почувствали нещо. Ако ви е харесало, моля, не забравяйте да натиснете бутона «Харесвам», да напишете коментар и да се абонирате за канала. Вашата подкрепа ми дава сили да ви разказвам още истории. Ще се видим в следващото видео. Пазете се, прегръщайте близките си и помнете, животът винаги предлага втори шансове. Всичко, което трябва да направите, е да ги грабнете. Довиждане, приятели! Ще се видим!